това е последното интервю и последното предаване, в което аз участвам. Хайде бе, амиго, какво става? Повече няма да ме видите по телевизия. Къде си бе, Ганю? Ричи Рич! The Ричи Рич Show! Има книги по масата, но не си ги подредил специално за нас. Защо толкова се очудвате, между това аз много обичам да чета много. Базикаш ли си? Неже, както всички знаете, аз искам да съм много успешен човек. Правите мечтата в живота. Чел съм доста биографии, няма някой да е успешен и да не е бил много начетен. Копли, майка ти не знае колко знаеш. Здравейте, аз съм Ричард Величков. Знам го това. Малчин гъс. Мистер София 2018-та, все още съм актуален. Я пак. Фитнес инструктор съм. Да, той е много симпатичен. В една от най-големите вериги в България. Бати болъка. Там работя с най-известните и най-богатите хора в София. Всички най-красиви жени ги тренирам аз. Кажи честно. Некой друг знае? Не, и си трябвайте. Аз съм много амбициозен човек. Някои се борят за любов, други се борят за семейство. За мен най-важното е да съм успял. Много сложно, бе. Как ще го запомниш? Целта ми е до една година да стана най-известният тренер в България. Се ми стрещава, пич. Искам хората да ме разпознават не само в интернет или медийно пространство. Искам дори като ме видят на улиците да знаят, че това съм аз. Все пак да са и с хубаво мнение за мен, за да искат да си говорим или да се снимаме. Дали, а? И нещо много почнахте да му вярвате на това. Ме тези от тук ти казвам, бе, глух ли си, бе? Това между другото беше най-голямата ми грешка, влизането в Брадъра. Куртка панга. Цялата ми известност беше грешка, защото когато вече си известен, може би на тези години не бях готов за тази известност. А все пак за тази известност не бях дорасъл. Трябва да си смениш дилъра. Ами, това е, че в къщата не бях себе си. Аз според ваш долу тук в това шоу да си измислям нещо, за да съм по-интересен. Първо това ми беше най-големата грешка. Там не успях да бъда себе си. Па кой ти е рече на срах се? Това, че просто когато си известен, трябва много повече да внимаваш какво говориш. Какво пишеш най-вече? А ти се осра, бе. Майтеза от тук ти казвам, бе. Глух ли си, бе? Но това ми направи на мен голям проблем. Че наистина просто аз си продължавам да си бъда едно обикновено момче, което съм си бил и преди това. Ганю! Обаче не осъзнавам, че сега доста по-щея да внимавам. Това не го предвидих. Не те ли плаши славата? Не, не мисля. Човек, когато не е глупав, не може да се преценява това да е известен. Ти луд ли си, бе? Ба ти тъпия мангал! Майтеза от тук ти казвам, бе, глух ли си, бе? Единствената ми реш, която направих е, че се опитах да защитя на Розмари достоинство. Казваш, че си спаля с мен. Май ще яде Хасан баница. Аз не съм казвал, че съм с поста, бе. Повече това не се е случило и в това, че не съм го казал. Кълна се в майка ми, че аз съм правил секс. Минаваш на чеки, брат. Страдаш ли ти от синдрома България не ме обича, аз съм ти пичо? Не, ма гледам много филми с Чак Норис. А мериш ли се с големите? Не, не мисля, защото сега мога да ти кажа само две или три имена, които мисля, че са по-големи от мен в тази къща. Защото аз не видях големи в тази къща. Те беше гаджията. Аз в тази къща най-малко не съм чувствал нещо по-малко. Когато излезе, какво ти каза майка ти? Тапак. И също да вметна само, че това е последното интервю и последното предаване, в което аз участвам. Ти не се обиди, бе, господин продуцент. Моя френ. Защо? Ами, няма голям смисъл просто от тази известност. Поне в България няма. Това ако беше в САЩ или в някоя развита държава, да, но в такава като България няма никакъв смисъл. Ти си много тъп, бъд. Ще го е в големите уши. Майтеза от тук ти казвам, бе, глух ли си, бе? Между другото, много малко съм пътувал, да ти кажа. Така че много искам да пътувам и все пак много малко. Донеси му морков да гризели, дай да знам. Тук е живота ни е хубав, фото и да си говорим, сега хората се оплакват колко пъти в седмицата ходят по заведения. Те мислят ли си, че това го има в цял свят, ти да ходиш по 4-5 пъти по заведения? Ти много смяташ нещо. Това кой каквото ще да вика, тук е толкова гадно, така не е така. Защо си мислят, че като тия да живеят в чужбина ще е по-добре? Просто казвам, че известността тук не е плюс. Никой не е една вид на половина е бане. Ма някой от вас само толкова можете. Майтеза от тук ти казвам, бе, глух ли си, бе? В Смолен? В Смолен си. Аз съм роден в Смолен, да, майка ми е от Смолен, баба ми е от Смолен. И след това вече сме започнали да живеем в Мадан. Мадан. Малкото Мексико. Ти по рождение ли си толкова тъп или в Мадан? Ви облъчват с нещо? А защо се казваш Ричард?
Радвам се пак, че съм с това име. В началото не си го харесах като дете до 15-16 годишна възраст. Много мрънках на нашите да ми сменят името. На това капут. Понеже знаете, аз имам лек говорен дефект, не мога да казвам добре тази буква. А да, те сте сложили ме с две ръ. Те не са го знали, като съм се родил. Бати, тъпо такова. Бях на мисче 18 или 19 годишна възраст, не съм абсолютно сигурен. Тогава работех строителство с баща ми. Той тогава вече не беше полицай. Какво? Помагаш му? Строителство. Ами да, помагах му. Какво си правил? Чеки, брат. А, може би на късмет стана. Дойдох тук в София при един приятел. Трябваше да направим една фотосесия, понеже тогава си правих някакви фотосесии. Детска работа. Некви лекенца, братле, изнервям се. Майде за от тук, ти казвам, бе, глух ли си, бе? Аз не го споменах това от малък, бях. Исках да съм известен. Това да не е баница, бе. Много съм се радвал, както виждате, на някоя банкнота явно от малък. Младеж. Заведе в фитнеса, в който работя. И на следващия ден аз питах ли 30 хора за работа. Като допреди това имах едно състезание, имах и диплома, такава от НСТА. Състезание по? Състезание по културизъм. Републиканско за юноши. Ей, машина! Имах и такъв курс и тогава те ме взеха на работа, като първия месец беше изключително трудно, защото бях се накосан да ме уволнят и аз си казах не, но нямаше човек с толкова голяма амбиция. Казах си, дошъл съм в София, ще остана в София. И да се снима в списание за възрастни. Защото не исках да се върна пак. Никой не мога да ме върне в Мадан, не да. Да. Ако продължаваш да се хили, ще ти разбия педалската мутра. Майде за от тук, ти казвам, бе, глух ли си, бе? Отвъртира дипломата. Между другото не съм бил глупо, момче. А ти си ебатиш матката, бе. Не, и сега не съм, сега със сигурност. Пингвин. Но виж, иначе учех си да ти кажа. Да, изглеждаш много нещастен на тази снимка, между другото. Да, все едно някой те насилил. Да, направим свирка, нищо повече. Между другото малко, да, не знам защо. Започва да става леко сантиментално педалско. Авторитет за мен е човек, който ми е показал нещо в живота и човек, който е бил близък с мене. Няма баща как да ти е авторитет ли ти? Ами... Не. Голем тарикат. И много неблагодарен гъс. Свина, както видяхме, буклук. Майде за от тук, ти казвам, бе! Глух ли си, бе? Halt over my... Yes, I'm my father's son. Той ни заяви, че не слуша баща си, полицая от малкия град, а в къщата на Big Brother е срещнал две големи личности. Единият – осъден престъпник. Ти изтръща ли, бе? Аз, както знаете, си спрях всички социални мрежи. Така ли? Да, изтрих си Facebook, изтрих си YouTube канала, изтрих си Instagram. Спрях абсолютно всички социални мрежи. Е, какъв процент си ти, бе? Бастун. Виж, кога е как гледа такива? Виж, планината. Ей, там бяха застрелили един преди година и половина-две, те отдавах по новините. Имаш ли си приятелка? Нямам си, не. Що? Ами, може би, защото съм егоист. И ако беше жена, ще я заслужаем за теб. Даже аз ако бях жена, пак ще я заслужаем за теб. Също така и аз имам някаква висока летва. Значи на първо място, което вече е много трудно, момичето трябва да бъде точно и коректно. Типа си много обув. Знаеш, вече много малко от момичетата наистина, които си имат приятели са сериозни, дори особено в София, не смея да казвам за всякъде, но особено в София, много малко от момичетата са точни. И баси майката! Казваш, пътувам и си, къде си бил и къде ти се ходи? Бил съм в Москва, в Дубай съм бил. В Гърция и в Турция много малко държави, както ти казах. Ами аз като по-малък много исках да отида в Дубай, не знам защо. Това беше още в годините, когато не беше толкова известен Дубай, толкова достъпен и, нали, като кажеш Дубай, звучеше нещо вау. Вау ли? Да, видя. Да, наистина, много повече ми хареса от Москва. Не думай! Ами в Дубай видях изцяло нов свят, изцяло нов свят. Там наистина беше просто и най-интересно, че нямаш една песечинка на път. Виждаш ли с хората как са направили всички системи. Колата постоянно се мие, същата тази вода, обаче понеже там имат недостиг на вода. Верно. Се събира тази вода, пречиства се, пак се използва. Нямаше никакво хабен на ресурс, примерно както е при нас. Там всичко се ценеше. Което е много готино, имаше много закони там.
След второто кафе не знаеш какво говориш. Москва с какво те впечатли? Просто обслужване, отношение, всичко е все едно, казваш, аз съм местен. Ако, дори ако успееш да им говориш на руски език, за тях това е толкова готино. Защото като е на английски език, има една идея леко, не знам дали си го чувал това, но в Москва и в Русия като цяло наистина не харесват нито английски език, нито толкова хората. Докато като им говориш на руски език, отношението е много по-различно към те, много по-различно. Пошъл нахуй! Пошъл нахуй! Пошъл нахуй! Пидарас! Кои са стереотипите, които са залепени за тебе и те дразнят? Предразсъдъците към ами, тебе. Много хора казват това, че съм глупав. За мен това лично е много смешно нещо. Ти изтреща ли бе? На база от място, където съм тръгнал, успях да взема максимума. Ти накрая какво? Кур! А ти се осра, бе. Абе, ей! Смутаняк! Е, ай, ходи да се ебеш! Майче за от тук, ти казвам, бе! Кух ли си, бе? Представяш ли си се някой ден като политик? Естествено, че някой ден ще влезам в политиката. Винаги съм знаел, че имаш потенциал. Като какъв? Не, още не си го представям, но... Ще гласувам за те. Министър на финансите. Не, надали ще успея толкова високо. Да броиш поне можеш ли? В Инстаграм четох един твой пост, който е изпускане на нерви, класическо според мен. Много изпускане на нерви, това ми беше най-голямата грешка. Това ми беше просто най-голямата грешка. Много изпускане на нерви. Кое те провокира да го напишеш това? Провокира ме, понеже преди това бях направил един пост, на който получихме стотици хора, наистина, без да превръчам, стотици хора, много си глупав. И просто ми ме подразна този факт, защо ме съдят хора, които дори не ме познават. Какво беше познал? За хейтерите. Много ми е смешно, когато кажете, че съм глупав. Вие работите за 500 лева на месец, а аз карам кола за над 100 000. Аз сиптър, бе! Парктроник, марктроник, навигации, не мога да я спра да пищи. Пак си помислете кой какъв е. На 25 години съм и дори нямам више. Не казвайте ли чиси. Вие като имате и сте много умни, защо така става? Който претендира много, да ми пише налично. Може да го найма да работи за мен. Ще трябва ми духа, шумач. Къде е тая кола фамозна? Значи тази кола. Знаеш, какво ми кажа? Тая кола била негова. Ех, бати нагли. Майче за от тук, ти казвам, бе, кух ли си, бе? Толкова тази кола. Тази кола, както виждате, я няма. Ти е баба ще има, бе, момче. Майче за от тук, ти казвам, бе, кух ли си, бе? Да, дойде с друга, не тази. Да, че ето, дойдох с друга кола, най-нормална кола. Нали така, да, нищо особено. Както ти кажа, аз съм абсолютно нормален човек. Хората не трябва постоянно да такова. Да гледат абсолютно всичко от интернет. Да се връзват и да се дразнят. Накрая ще станеш, ще играе един стол в футболната. Изчезвай, пингвини. Някой само да му каже, че тази кола не струва 100 000, а ако е дал толкова, да си помисли за више. За толкова години усилен труд Ричи успя да си купи модерен телефон, за да си направи снимка до тази седмица. Тая автокъща я знам. Има с какво да се снимаш. Тоест ти си какво излъгал си в това поза, за да видиш как си вирал. Не казвам, съм излъгал, но просто вече не искам да говоря за коли. Копеленце е лъжливо. Лъжиш като циганин. И идеята на тази снимка, която пуснах аз, беше да се защити и не да засегна хората. И после да чувам само хора как ми обясняват, че съм глупав. Това много ме издразни, естествено. Ще имам редкия талант да карам хората да ме мразят. По принцип, наистина не съм лош човек, но правя някои глупави изказвания. Тук си признавам, правя някои глупави изказвания. Служи ме сало, Енар. Майче за от тук, ти казвам, бе, кух ли си, бе? Знаеш ли, много ме дразниш. Защото наистина не съм дорасъл. Той е палячо. Защото хората са много негативни, по принцип. За мен това е много странно, хората са много злобни. Ти не си по-различен. Не знам какво им прави кеф наистина хора да седнат на телефона и да напишат на някого нещо. Нещо много гадно. Много ми е странно. Да, много ми е странно това. Ти е баваш ли се с мене, бе, Лайнар? За хейтерите. Много ми е смешно, когато кажете, че съм глупав. Вие работите за 500 лева на месец, а аз карам кола за над 100 000. Защото реалният живот няма нищо общо с телевизията или с социалните мрежи. Не думай! Аз силно се надявам и се гордея със себе си и с постъпките. Силно се надявам всеки човек да е амбициозен като мене. И той посяга да ми събува гащата и иска да го смуча.
Естествено, аз съм правил грешки. Казвам, за тези грешки дори сега си махам социални мрежи, си понеса доста негативни последствия. Но няма значение, за мен е важно, че аз продължавам да съм позитивен, аз продължавам да имам мечти и продължавам да вярвам, че в България можеш да постигнеш нещо. Ти вече не си фактор, свиквай. Майкезе от тук ти казвам, бе, глух ли си, бе? Не е нужно всички да бягаме от България и да плюем по държавата. Чуваш, ти си патриот? Ми, да. Педалшивам. В момента си в новините с нещо много неприятно, но ще изглежда много, много неадекватно. Да не споменеш нищо за това. Еса си еба майката. Кажи сега дали поволна. Какво ти казва сега, ти от ли си изчезла? Откъде го взимаш? Изчезла от тука, бе. Що? Чакай. Така, що? Длъжен ли съм да ти отговарям? Някъде пиши ли, че когато някой говори някой... Ма не го пускай това. Но чакай, ти, чакай. Стана гав. Чок проблем. Стягат ли те обувките? Няма да коментирам. Не мисля, че има нужда да се коментира нещо такова. Ма не си хубави тия работи. Пак ви казвам, аз каква вина имам? Свободен си. Напусни помещението. Надерс, но! Е, пати парцел! Дали Ричард е продавал хранителна добавка, знаейки, че продава инсулт и в шишенце хапчета? Ебати бизнеса. Е въпрос, отнасящ се най-вече до неговата съвест. Чок язик. What a cunt. Тио се изпикай.